влошаващото се качество на околната среда на планетата Земя и явното увеличение на природните бедствия като циклони, наводнения и засушавания увеличават човешката уязвимост спрямо несигурността за изхранване, заболявания и нестабилния начин на живот. Изгарянето на изкопаеми горива е основната човешка дейност, която допринася за промяната в климата. Когато горивата изгарят, те отделят въглероден диоксид, водни пари, метан и азотен оксид в земната атмосфера, където тези газове улавят енергия от Слънцето и предизвикват глобално затопляне. Повишеното морско равнище ще потопи някои малки ниски островни държави и ще постави милиони хора в ниските зони в опасност от наводнения. Глобалното затопляне ще доведе до екстремни метеорологични условия като наводнения, суши и бури. Сега ще си поговорим за Парижкото споразумение. Целите на споразумението са да засили прилагането на рамковата конвенция на Обединените нации. Една от тях е ограничаване на глобалното затопляне до по-малко от 2 градуса по Целзий до 2050 година. Целта е да се ограничи затоплянето до края на 21 век само за 1,5 градус. Повишение на способността за адаптиране към отрицателните последици на климата. И за намаляване на парниковите газове по начин, който няма да навреди на човечеството. Парижкото споразумение е подписано на 12 декември 2015 година. Към 2017 година 195 държави са подписали споразумението.